Изтласкване с гири от наклонена лежанка. Изходно положение. Лягаме на наклонена лежанка, приблизително 45 градуса. Имаме 3 точки на опора, крака, таз и лопатки. Допуска се лека чупка в кръста. Вдигаме гирите над главата с практически прави ръце и ги сгъваме само в последната фаза, така че да разтегнем максимално гръдните мускули. Колкото по-голяма е амплитудата на движение, толкова по-голяма е ефективността на упражнението. В горната фаза максимално доближаваме гирите една до друга, а в долната максимално разтягаме гърдите. Тук много е важно това упражнение да се спазва работещата плоскост. Най-често срещаната грешка е когато се работи в плоскостта на раменния пояс и се развиват не гърдите, а рамената. Дори е възможно и допускане на травма. При правилно изпълнение на движението ръцете трябва да отиват до средата на гърдите. Само при такова изпълнение ние можем максимално да разтегнем гърдите и да ги съкратим в горната част. Следим за дишането, на усилието издишваме.